Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще играем GTA 5, но на всяко падане ще ядем шамари. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Сега ви пожелавам приятно гледане. Еми, започваме! Тъй като последният път той започва първи, сега започвам аз първи и ще играем с Каско. Една наистина доста яка ретро кола. Леле, майко. Кво? Не ти ли харесва? Не. Що? Мрази ми. По принцип е доста бърза за ретро кола. Пък сега ще видим как ще се справим на паркура. Ау! Добре. Трябва да бъда внимателен. Виждам, че има скокчета. И 23 чекпоинта. Добре. Къде са ги завряли тези 23 чекпоинта на този огромен мап? Сега ще разберем. Чакайте, че ще се думна в бензиностанцията и ще приключа още в началото. Дали ще има повече самари от предния път? Ще разберем. Така. Първи скок. Успешен. Така. Няма да бързаме. О, има си стопери. Супер, супер. Няма лошо. Тук бавничко. Оу, това не ми харесва. О, на мен не харесва. А, би трябвало да го направя без проблем. А защо чекпоинт е там? Какво не е наред с този мап? Защо завъртя, бе? Трябваше просто да караш. Еми, не знам. Гледай как са ги набъхали. Когато са толкова сейф и фьорче направо. Е, разбира се. Но те е страх да минеш под мост. Чай са. Бавно. Бавно. Тя колата е широка, колкото това. Айде! Йес! Не, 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 не! Еми, първи шамара факт. Пропусна. Нищо е. А, този път поне ме спауна напред. Така. Най-големият ми кошмар, карана напред. Леле, забравяй, че има джумп. Така. Споко, споко. Поред мен това и ти ще го прецакаш. Това не няма. Мапа изглежда иначе доста благоприятен. Опаля. Сега ми чекнай. Тук пак имаме завъртане най-вероятно. Ясно, бе. Пак е завъртане. Ти знаците не познаваш ли, бе? Не. Пак го взех наобратно. Няма ядо, бе. Така. Това всичко му е наобратно, вече. Опаля. Ох, пак ли бе? Кара да направо, Васко. О, хлъзга, хлъзга. Да, то проблем е, че самата кола си кара така малко. Ох, тук има джъмп, който е с наклон. Опаля, добре, направихме го. След което някакви прехвърляния виждам. Това тук не би трябвало да е проблем. Това ще е лесничко. Тук няма си бил толкова лоша мари. Е, нищо да е. Това и аз сме си били вече. Чакай малко, че... Все пак май се води мускул кола това чудо, или? Мускул. А, не. Спортна, класическа. Да ме върти задница, че да не ти казвам. Така. Ето това там ще бъде гадно. Нямам идея какво е. Колко чекове да остават? 8. Е, виж, че натам има още. То проблем е, че чекпоинтите сега са на дълго разстояние. Много харесва ми това. Мале! Добре, направих го. Тук е възможно да падна някой. Това да, това е малко и на късмет. Опаля. Още едно такова! О, не. Един път изкарах късмет, втори път. Дали ще го имам? Сега ще видим. Е, това чудо тук ме дразни обаче. Я? Ааа! Втори шамар! Втори си. Яс! Проблема е, че тук сега мога да падна и 10 пъти, човек. Това е много лошо. Много изнес. Не съм. Але, пресни го. Е, тъмън го пофалих, ама. Яс! Добре. Сега го ще дим, защото... Три! Вече изядох.
Дай му! 4. Човек! Ама как? Ти още малко кодо ще ми извадиш. Добре! Да направим ти буските си ти малки Васко. Как го разсе? Мизерник! Това не се брои! Ако падна. Това не се брои! Добре, направи го. Я пак? Кое си направил? Какво си направил? Аре, това ти го проставам. Добре. Защото го разсе. Лесно! Опитай! Ги бива, бе. Вау! Аре, ти па ти! Вау! Да, ти го видим просто, искаш ли? Не. Разгеле, бе, разгеле! 8 минути. Не мога да повярвам. Мале, направо. Сега не трябва да падам нито един път, защото... Какво каза? Мале за малко. Мале за малко. Пляс. Кво е това, бе? Оле, ма тото и прозрачно, бе. Давай, ето се замисли. И са? Сега съм натам. Аз не съм слаб като теб. Няма проблем, аз пропиш. Аз вече 20 шамара изядох. Дът ти се не види. Мако съм! Баска! Млъкни, бе! Взай го. Бате, какви са тия малки туцонки, бе? Е, кога да ми пъдна? Това не се брои, не ме интересува. Добре, е. Чакай. Така. Тук ще е много хард, усещам. Особено за мен. Ужас! Чекпойнта е на майната си. Аз какво ти казах? Едното за сметка на другото. Малко чекпойнт има на далечо разстояние, което е по-лошо. Ма е... Които станаха малко? 6. Общо 6 сумар. Не. Смятам да не ям до края. Така. Е, сега тук ела разбери... Оу! Ти тя май не ги умееше. Кои? Сега ще видиш кои. Така, first try. Ето тези май не ги умееше. Да, просто. О, като гледам и... И ти не ги умееш много. Да ти се не види... Тъмън си викам first try на го... Къде съм, бе? Айде! Е, нямаше как по-зле да паднеш, човек. Ау! Тога пляста кул. Чакай малко. Добре, first try. Къде съм? Чакай, че ще се засиля за всеки случай. Много подсенихме мап. Ооо, не! Ооо, не! Чакай малко! Това кой да си мисля ли е? Няма да го мине ли това. Усещам, че аз ще тъкна на съвсем друго нещо от това, на което си тъкна да се. Така. Не! 11 минути до сега. 4 чекпоинта, обаче има едно нещо, което не ми харесва. Е, сега ще видите какво е то. Не. Виждаш ли го това дългото? Ааааа. Виждаш ли го? Това изобщо не ми харесва. Няма проблем. Да. Мале, чакай, че шага се изтреса. Много се концентрира. Разбира се. Ох, това тука, защо са го направили само да ме напрягат? За въртълки. Дай ми го стръжа. Чекпоинт. Ох, по-лесно е да гледам, отколкото аз да се мъча. Айде, ще едно такова, Васко. Е, това тук, сега вече ще ме откажа от живота. Трябва да е по-лесно. Ле-ле. По-лесно.
Вече го пазвам като бенец. Кога ме пазиш, то... Мина. Серо съм се бил с Кличко. Ебе си. Айде, стига, бе! Добре, това тук са половин час, я го мина. Как се оплаши? Човек! Финиша е и там! Ти виж как го взимаш, бе? Ти го взимаш много дясно. Гумите бяха паснали! Не. Е, така ако го минеш вече, така ако го минеш, просто нямам думи, човек. Е, чакай! Е, нямам думи! А Дора ти казва... Но бай, така трябва да се минава, мато пак. Не! Не! Стига, бе! Кажи честно, че съм изял сега всичките тези шамари на празно. Леле, майко ми. Не! Майко, първо ще ли? Не. Финиш лайн, айде. Ох, свърши моя трет. Сам ме чакай. Изярох само 40-50 шамара. Направо ми се... Ще ти щупа главата, аз ти казвам. Значи... Той сега ще го мине от първия път и поради тази причина ще му шибам такива тежки шамари на паданията, че направо свят ще му се завие. Къде ще го мине от първия път, бе? Значи... При мен са количеството няма да бъде от значение, ще бъде от значение качеството на шамарите. Ще ти се завърти свят. Айде да те видиме. Значи аз не спях да нападам този епизод. Да, миналия път и аз така си казах. Май много добре помниш. Мале, чак зъбите ми треперят. Ужас. Само като те гледам, е сега ще се забил бензиностанцията. То, направо. Това да се казвам Васил Кринчев. Давай. Айде. Първи скок, първа смърт. Така ли беше, бе? Твоите буски не пляска толкова, ама ще ги загрея. Гледай, падни още един път. Аз какво ти казах, че ти ще параш още от началото? Леле, сега като знам през какво трябва да минеш. Не се пресеняй, Васко. И сега пада. Ого, да. Аз тук паднах един път. Поне мога да се похваля, че паднах по-далеч от тебе. Направо на ръчник вземай. Нещо не е добре, момчето. Ми се струва. Наръчи си тука за бари. Аре, бе. Охлюв! Да, аз не съм Охлюв, бе. Тук как го минаваше? Е, сега. Ама аз паднах, имаше защо да го минавам така. Уж по-лесен мапа, ама се забавихме доста повече от предния, който играхме. Поне аз да е. Сега ще го видим него. Добре, ти имаш една табелка. Мисля, ни такъв. Табелка, знака. На помощ. Иначе колата си е много яка. Лъзга се. Аре бе, колко пъти ще завъртиш? Колкото е необходимо вас колко? Да, и ако беше паднал... С кой идват онези правите тръби? Или там квото са? Право. Ела. Ела тука. Ау, през муцуната. Това направо му... Да не казвам какво. Озлобили се, бе! Защо се засилваш? Сега ще паднеш. Защо не? Сега ще паднеш. Беше паднал направо... Иначе да параш на съвсем други неща. Не. Чакай. Добре. Аз да те върна на това още. Добре. Що бе, не бе? Тук беше с чекпоинта. Аз поне тук бях паднал само един път. Чак?
Ела, ела. Аре, Сашко, бе. Не, не, радио. Чакай. Компенсира. Абе, Сашко! Няма Сашко. Айде, бе, Ангеле, бе. Абе, тая кога не мога да тръгна, бе. Аз това ти казах, че я мразам. Виж, не иска да включи втора. Мале. Това път го правим. Аз на третата минута бях някъде на онова... Няма значение. Железното. А, добре, този път го оцели. Най-после вас. Айде, сега това тук е лесно. Принцип... Този лаптоп ще изхвърчи с лапалка. Знаеш, кой е топъл? Знам. Лаптоп е. Внимавай тук, че... Аз подцених няколко ситуации, видях какво става. И стръпна ми буската. Реално не е чак толкова дълго. Ама факт, че паднахме на такива лесни неща. Ама то пък ако ми не падаме, няма да има и шамари, де, така че... Нека се падаме. Я да те видим сам. Мизерни. Аре видим това пърта дали ще стане. Аз го минах по възможно най-трудния начин. А той има някакъв сега ще читне. А, добре, няма да читва. Добре. Добре. Ще издам. Отказа се. Той даже и сега не може. Удари се право, това ще ти помогна. Удари се. Ай така, спри са. Ама... А. Не пипай, бе, не пипай! Добре, че съм добър човек. Ти бия сега. Така внимай. Оооо, имаш още едно такова. Казах ти, защото не ми се чака 20 минути да го минаваш. Не ми е за шамарите. Просто ще заспа докато го гледам. Не, ще опитам, няма как. Ще стараме професионални... Буските ми, Васко. А? Буските ми. Еми, буските ти. Поправиш бе, маняк. Не. Така няма го минеш никога. Ох, изтръпна ми голата. А, ще се научиш ти. Жена гадна, мале ако не го бях разбрал. Ето тука вече... Сега ще видим. В принцип можеш да паднеш няколко пъти. Да, тата бе за втори път ти спасява задника. Аз знам, че има за това полза. Няма лошо. 8 минути до момента. Аз го минах 15 минути само заради това, че не знае как да мина онуй. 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 Това тук е гадно, защото тия боцки... Боцкат много. Да. Отзад. Отдолу искам да кажа. Така ще кажеш ти. Леле, ако беше паднал... Аз на такова нещо бих ти изделил супер много, защото е лесно и да падна. Така. Вижте колко по-бързо минавам от чалък Ексан. Е, много ясно! То знаеш откъде да минеш, нормално. Аз 10 минути загубих само на онова. Ай, това тук искам да те видя. Това трябва да го фърст трайнеш. Той аз си мислих, че ще го фърст трайна, дема дупката малко ме изненада. Я да те видиме сега. Мале, как скочи на криво! Мале, лошо ми е! По-нагоре, по-нагоре! Колко бе? Колко е нагоре? Е, не знам. Добре, аз паднах два пъти тук, така че... Айде да те видиме тебе. Пак падна. Леле! Леле! Много повярвам. Ооо, бабо! Уля баба! Уля баба, буските! Айде да те видиме сега. Мале, мале, мале! Кво направи ти, бе? Това не мога да го минам! Изненадах го!
Приспави се да те гледам. Не, това наистина вас няма много. Средно. Е така, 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 така. А, така. А. Леле! Ако се беше хвърлило. Еми, насам вече само на онова има къде да паднеш. Това тук е лесно, ама е много досадно. С тия завъртулки направо ме вести мене, докато го минавам. Не са ръчно. Да. Ще какво прави на лапторма? Не се ли гави, че ще вземеш да паднеш наистина. А вас фенера ли си включи ги, бе? Как става той? Осветява, прожекторе. Така. Добре си. Еми, той остана. Това е трудната част. Мисля, че около 20 шамара изяде поне. А, по-малко си. Да, по-малко. Слушаш един каунтър. Е, да бе, много ясно. Аз това тук, от кой път го направих? Втори или трети? Нещо какво? Ти знаеш сега. Жена е гадна. Аз ще изчакам само. Аре, бе! Нещо играта май не иска да караш. стига, бе! Аз ще изчакам, доско. Пътни, бе! Не става. И да духам, и да не духам, не мърда. Еми... Айде, като за финал. Като за финал един сладичък, така с цяла ръка. Падна на много по-лесни неща от мене. Да. Аз поне падах на трудните. Има още къде да падаш, спокойно. Няма. Още един скок имаш. Ай, тук сега на този си сипи. Не падна, бе. Пубе. Еми, GG. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Победителът ще бъде определен съвсем седмъничко. Да, определихме го. Та надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още такива, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Па-бай и до следващия път. Мизерник.